Здравейте! Полша срещу Саудитска Арабия в един от най-важните мачове. Започваме с втория кръг, с втората завъртане на груповата фаза на Световното първенство. Много важен мач за поляците, след като не успяха да победят на старта и направиха хикс с Мексико. Може би този хикс бе предвидим или по-скоро в плановете, но Саудитска Арабия се оказа лидер в групата, наред с уж колосите и фаворитите в групата Аржентина, Мексико и Полша. И така, всички три отбора дишат прахта на Саудитска Арабия след първия матч. Тук ще играя смело единица за поляците, макар че леко съм притеснен, но самата висока ставка за единицата ми дава това право и аргумент. Полша, ако иска да излиза от групата, трябва да победи, защото след хикса с Мексико, сега ако прибави 3 точки от Саудитска Арабия, това би било една по-лесна задача. Но, тук отваряме една скоба, тъй като в последния матч поляците ще играят с Аржентина. Аржентина, която няма да се гарантирала преминава за следващата фаза. Така че, за Полша се очертава много сложна ситуацията, но нека първо бие от Саудитска Арабия, след това ще го мислят.